И здравейте хора, ние сме да прократахме GBG. Ето го, вижте. Това вече сме го завършили. Ето го. Целия. Пише по скайп. Ето го, вижте. Диаманти, вижте. Така. Тук. Тук. Сега ето го, вижте това нещо като газ станция. Се опитахме, но стана, да. Ето вижте. Кола, да, Фанта Спрайт. И ето вижте. Например, давате му нещо и магазинира сам прави така чик. И ето. И рестото ви го дава. Друго, какво да покажем? Да. Ето това е тук парка. Ето, Лука, така. Тази къща, магазин. Ето вижте. Нагоре на тази няма нищо. Ето го това. Скелет. Ето го. Ето ми мен. Да. Сега ще ви покажем това. Вижте. Ето го. Тук си взимате, от който си избирате 6 майка. Чакайте да сложим. Да, тук нямам. И да. Така. Ето го вижте тук. Така. Това ме направи скелет, да знаете. Може, че тук е направил. Тук от това от диаманти. Гледайте какво яко е станало. Тук. После тук. Тук не съм идва всъщност. Да, и тук се влиза горе в нещо като хотела. Опа. Да, ето това. Друго. Тук. Вижте. Те стълби, аз не знам кой ги е направил. Да, май беше Тонито. Кое? Те стълби тук бе на хотела. Той направи почти целия хотел. Да, забравих това да кажа, наистина, това направи почти целия хотел. Опа. И направихме с Тонито, вижте, много дълго хора. Къде беше? Аз не знам къде беше. Къде беше да, ето го. Вижте хора. От тук и това, ако почна да ви показвам, ще отнеме много време. Тъй, че така, нататък и е много дълго, много. Да, хотела, това... бе, гледат направим стойното дългото. Релсите се излеса. Те не разбрах какво каза. Това тук, бе. Ти и докъде е? Да ти кажа... Докъде някъде 10 минути. Има да такова, да. Отивай. Да, тук парка, цветя, такива, това, бензиностанцията, тук, това, тук, този, тук няма да гаранташ нищо, не ще го направим. Да. Какво беше това? Хора, извинявам се за това, но това стана случайно. Ето го. Вижте го, хора. Ето го. Вижте, тези ги направихме сега, преди малко, да. И да, абонирайте се, коментирайте, сабскрайбвайте,
Не мога да се това. Това е. Ду. Еми да. Сървър в описание ще ви дадем. Ще го напишем. И да. Това ще от нас. Абонирайте се. Сабскрайбвайте, пишете коментари. И да. Довиждане.